на индивидуални пакети с хранителни продукти. Имаме възможност още около 40 000 души да бъдат обхванати през тази програма съвместно с Българския Червен кръст. Държа да ви кажа, че кризата има различни лица, различни измерения и, например, в момента в много български общини, особено в по-големите градове, се появяват всички онези хора, които в обичайно време са невидими за нас, но това са хората, които са бездомни, хората, които са просещи. Голяма част от тях в момента, поради това, че няма поток от хора по улиците, няма кой да им дава пари или съответно те нямат възможност да извършват обичайните си дейности, с които се прехранват. За всички тези хора ние също мислим и програмата, която правим заедно с Българския Червен кръст, ще бъде насочена и към такива хора, включително и към хора, които нямат лични карти, защото имаме и такива наши съграждани. Като за целта отново ще помолим кризисните щабове към общините да идентифицират такива хора. Ние сме осигурили заедно с Българския Червен кръст хранителни продукти и ще направим нужното и възможното да достигнем и до тях, така че да можем да осигурим поне това да имат храна. Също така, друго важно съобщение, което трябва да направя пред вас, въпреки че то вече беше популяризирано, но нека да използваме възможността това, че ни гледат повече хора. Още веднъж да кажем, че изплащането на пенсиите ще започне от 7 април и този месец ще бъде удължено, включително и в дните след Великден, като в пощенските станции ще бъдат създадени съответните условия да могат хората да си взимат пенсиите по график и съответно спазвайки необходимата дистанция. Молбата ни е към всички български граждани, които биха имали нужда от услугите на български пощи, в периода от 7 април до 23 април да използват пощенските станции след 12 часа, а до 12 часа да оставят чисти коридори за възрастните хора, за тези, които са над 60 години и които искат да получат пенсията си в брой. Разбира се, за всички онези, които са над 68 години, могат да подадат заявление до пощенската станция, за да могат да получат пенсията си в къщи. Пенсиите, освен това, по изключение ще могат да се изплащат и на срещу подпис и съответно срещу лична карта на съответния пенсионер и лична карта на негов близък роднина. Син, дъщеря, пълнолетни деца и така нататък. Като също така, разбира се, пенсията ще може да бъде изплатена и на упълномощен представител срещу еднократно, изрично, нотариално заверено пълномощно за целта. Разбира се, всички онези, които използват карти и получават пенсията си по картов път, за тях няма. Единственото съобщение за тях е, че пенсиите ще им бъдат преведени на 7 април. Знаете, че правителството гласува също така и великденските добавки. Почти 50 милиона ще бъдат раздадени като великденски добавки на всички пенсионери, чийто размер на пенсията е под 363 лева. Тъй като въпреки всички ограничения и въпреки всичко, което трябва да спазваме и да продължим да спазваме, за да можем да поддържаме ниски нива на разпространяване на болестта и съответно ниски нива и на хората, които ще заболеят, а най-вече да имаме колкото се може по-малко жертви. Днес ще има и специална заповед, която ще бъде издадена от мен като министър на труда и социалната политика. Тя ще се отнася до условията на труд, които и безопасните и здравословни условия на труд, които трябва да бъдат организирани от работодателите. В заповедта се включва до отмяна на извънредното положение работодателите да прилагат мерки за превенция и съответно да провеждат извънреден инструктаж на работниците и служителите, въвеждане на пропусквателни режими, създаване на организация на работа такава, която там, където е възможно да се спазва дистанция, там, където не е възможно да се осигурят прегради и други възможности, с които да се сведат до минимум преките контакти между работниците. Задължително почистване и дезинфекция в рамките на поне два пъти на работния ден, присменен режим, дезинфекция след всяка смяна, осигуряване на необходимите условия за спазване на лична хигиена на работниците и служителите, като течаща топла вода, миещи препарати, кърпички за еднократна употреба, дезинфектанти и други. Осигуряване на добра респираторна хигиена чрез редовно проветряване на помещенията,
дезинфекция и проветряване на превозните средства след всеки курс при използване на служебен транспорт, както и временно отстраняване от работа на работници и служители, които проявяват грипоподобни симптоми. Факт е, че няма как да спрем изцяло всички икономически дейности, но всички можем да бъдем максимално отговорни и да направим необходимото, така че да предпазим колкото се може повече и да спасим колкото се може повече човешки живот. Това е време, в което всеки един от нас трябва да покаже и да изрази най-добрата природа от себе си, от това да бъдем хора, за да имаме по-малко жертви. Благодаря ви. Колегата Вълчев сега също ще сподели няколко неща и после ще отговарям и двамата на въпроси. Добро утро от нас, тъй като постъпиха въпроси от отделни ваши колеги, от отделни медии по отношение на това какво се случва с учебната година, с изпитите при този сценарий, удължаване на мерките за карантината до 13 май, респективно възстановяване на занятията от 14. През последните дни, седмици получихме много въпроси, но говорихме с много по-висока степен на условност. Сега имаме малко повече конкретика, по-малко сценарии. Единственият сценарий, по който ще говорим днес, е този, при който се възстановяват учебните занятия от 14 май. Всички други сценарии са условни и е безмислено на този етап да говорим. Има много време до тогава, ситуацията е динамична. При този сценарий ще имаме малко, ще се наложи да преместим изпитите от 4 до 10 дни. Различните изпити от държавното външно оценяване, от националното външно оценяване, респективно държавните зрелостни изпити. Най-вероятно това, което ще предложим, казвам най-вероятно ще предложим, защото все пак си оставяме възможност да го обсъдим с професионалната общност, най-вече с социалните партньори. Държавните зрелостни изпити, които бяха планирани за 20 и 22 май, да се проведат на 30 май и на 1 юни. Т.е. да имаме 8-9 учебни дни, в които да се приключи учебната година за 12-класниците. Разменихме съобщения конферентно с висшите училища. Те казаха, че няма проблем да се изтеглят кампаниите с 7-8 дни. Вероятно толкова ще се забави издаването на дипломите. Разменяме съобщения и провеждаме разговори с колегите, министри на страните членки на Европейския съюз. Виждате, че ситуацията във всички страни в момента е все още на ускореното нарастване на броя на заразените. Тоест темпа на в броя на заразените се увеличава. Така че пика, все още не сме достигнали пика, вероятно във всички страни, макар и да се всички да сме предпазливи да вземем на този ранен етап решение. Във всички страни ще има отместване на приемните кампании, във всички висши училища. Готови сме при този вариант, ако случайно в някое висше училище, в някоя страна не се отместят приемните кампании, въпреки че висши училища са заинтересовани за това, да издадем и по-рано дипломите на 12-класниците, да говорим с съответните страни и с съответните висши училища. Така че няма да имаме проблем да приключим нормално учебната година при този вариант. Другия въпрос за удължаването с стартирането на обучението в електронна среда. Ние нямаме единна организация на това обучение, както имаме при присъствената форма на обучение с класно-урочната система. Защо нямаме единна организация? Защото такава не може да бъде създадена в дистанционна форма на обучение, особено в такъв кратък период. Имаме различно съотношение между синхронно и несинхронно обучение, различно съотношение между обучението, което се осъществява в виртуални класни стаи и това, което се осъществява чрез даването на задачи, разработването на проекти, включително освояването на нов материал. Ние имахме различия в степента на достигнатия материал, още повече, че нямаме единно разпределение на темите в годината. Имахме такива различия още преди стартирането на карантината и на електронното обучение, тъй като знаете, че имахме грипни ваканции, които бяха различни по области. Проведахме разговори, общо взето знаем кой до къде е достигнал, но все пак говорим за система от 700 000 ученици, над 60 000 педагогически специалисти и близо 40 000 паралелки. Така че не можем да говорим за еднакво. То това, ако искате един своеобразен експеримент за нас, ние сега организираме една по-професионална оценка как се случва това дистанционно обучение, как се случва и в условията на по-малко строги правила и на повече препоръки, които даваме.
Факт е, че е трудно. Благодаря на, използвам случая винаги да благодаря на родителите и на учителите, защото без тях нямаше да се случи. Случи се за много голяма част от децата, там където са ангажирани родителите. Има трудности все още, имаше трудности първите дни. Първите дни, втората, третата седмица, много училища направиха усилия за подобряване на организацията, но все още има такива, които трябва да го направят. Ползване на повече платформи в един клас, което създава затруднение, несъобразяване на възлагането на задачи, особено на децата след четвърти клас, когато се работи с повече на брой учители, а не с няколко, както е в начален етап, несъобразявани с времето, което могат децата да работят, но това, което виждаме като обратна връзка и дадените препоръки, и регионалните управления дават такива препоръки. Училищата обменят практики и осъществяват взаимопомощ помежду си. Виждаме едно подобряване на организацията, макар че то не може да се случи веднага във всеки един клас. Отказвайки се от единната организация, ние няма да имаме единно отучване след възстановяване на присъствените занятия. Тоест, това, което ще трябва да се случи на края на учебната година, е това, което ни се е случило по време на дистанционната форма на обучение. Някои учители, било по музика, било по изобразително изкуство, ако трябва да се вземат часовете, дейности за преодоляване на образователни трудности. Всяка година между 30 и 60 хиляди деца са включени в дейности за преодоляване на образователни трудности. Те са задължителни от 2017 година, т.е. това са децата, които не са учили достатъчно по време на учебната година. Казано по друг начин, който не е учил по време на учебната година, отучва през юни месец по-горните класове и през юли месец. Това не е нещо ново през тази година, пак повтарям, а е практика в системата на образованието. Още повече в начален етап, когато знаете, че нямаме повтаряне на класа. Факт е, че ние имаме проблем и без да сме в електронна среда, без да сме в дистанционна форма на обучение, с една част от учениците, най-вече с отношението на родителите им към тяхното образование. Ето не малка част от тези деца с тяхното ежедневно присъствие, което средно за една част от тях е под 60% и ни позволява ефективното усвояване на заложените резултати в учебните програми. И в момента една част от децата ни са включени в дистанционна форма на обучение. За тях също се полагат усилия. Информацията ни са около 11%, от останалите 89%, пък някои са включени частично в дистанционно обучение чрез електронни платформи. Тези 11% не означава, че не са включени в обучение. С тях работят медиаторите, с тях работят учителите, дори помощен персонал. Това, което имаме като проучване, че 2/3 обикновено и от тях, тези 11%, използват различни интернет приложения, плюс предоставянето на материали. Казали сме да бъдат много предпазливи медиаторите, поръчали сме предпазни облекла. Надяваме се, че тази седмица, следващата седмица в началото ще бъдат доставени, стартирала вече доставката на тези предпазни облекла за медиаторите, но както ви казах, не само медиаторите, някъде хигиенистката, другаде директора прави това взаимодействие с децата. Общо взето остава ни най-голяма трудност да се справим с обучението на тези деца в концентрираните ромски общности и обособените квартали. Но въпреки това, което можем да кажем като цяло, системата, разбира се, много е неточно да се говори като цяло, но като цяло системата положи много усилия, справи се в този кратък период с електронното обучение, въпреки че беше голямо предизвикателство, нямаше време за това. Средно подчертавам това, което можем да кажем, че дори децата учат повече. Сега това, което се получава като най-вече като сигнали е за претоварване и на учениците, и на учителите. Психолозите също са се включили. Вие знаете, че имаме училищни психолози и педагогически съветници, които също осъществяват психологическа подкрепа. Създаваме национален виртуален център от психолози, които да работят с децата, тъй като предполагам, че ще имат по-голяма нужда от психологическа подкрепа всички през следващите седмици, но и психолозите се включили по
утвърдения преди началото на учебната година график на учебните занятия, дните 13-16 са част от пролетната ваканция. Заедно с великденските почивни дни. Това, което обсъждаме, но още не сме го решили, утре ще направим виртуална среща и с социалните партньори, ще го обсъдим тези дни да се предвид натоварването, което се е получило и на учителите, и на учениците, от една страна, от друга страна пък децата да не остават съвсем без занимания. Ако искате и заради по-добрите мерки за карантина, защото това, което и от щаба чух е, че благодарение на това, че стартира дистанционното обучение, в малко по-голяма степен то е допринесло включително и за спазването на мерките за карантина сред учениците. Това, което обсъждаме е да тези дни да бъдат използвани за занимания по интереси, за консултации, за психологическа подкрепа при намален режим до 2-3 часа. Ако в момента сме препоръчали дневното натоварване на учениците да бъде до 6-7 часа, то при едно намалено натоварване, без да е задължително това, което ще даде възможност и децата да се насочат по-голяма степен към неща, които са им още по-интересни, въпреки че не казвам, че дистанционното обучение не е интересно, напротив това, което получаваме като информация, че и методите, и ресурсите, които ползват учениците, като цяло са повишили интереса им за учене. Днес най-важното в образователните системи е това да се повиши интереса за учене. Връщам се на датите на изпитите. Най-вероятно ще предложим малко отлагане на изпитите за 7-ми клас, които в момента са след 7-ми клас, които в момента са планирани за 9 и 11 юни, да се случат на 13-15 юни. Няма пречка да не се проведе външното оценяване след 4-ти и след 10-ти клас. То е за една малка част от учениците и свързано и с кандидатстване. След 4-ти клас тези, които кандидатстват в математически гимназии, след 10-ти клас тези, които са в обединените училища, но едно такова външно оценяване е още по-необходимо в условията, при които ние сме се отказали от единна организация на учебния процес и не регулираме процес. То ще има, никой няма да бъде санкциониран при ниски оценки, нито едно дете няма да отпадне, ако има ниска оценка от това външно оценяване. То е единствено и само за обратна връзка, най-вече на училищата. Имаме за първа година и външно оценяване след 10-ти клас по чуш език и по информационни технологии, съответно по европейската езикова рамка и по европейската дигитална рамка. Тоест, децата ще могат да вземат сертификати безплатно, защото до сега също можеха да вземат такива сертификати, но срещу заплащане за владеене на ниво по европейската езикова рамка. Изпитите след 4-ти клас също ще бъдат от преместени малко, най-вероятно на 29 и на 30 май, но пак казвам, окончателните предложения, може би следващата седмица ще ги уточним. Това, което няма да можем да проведем, е националните кръгови на част от състезанията и олимпиадите. Това не е фатално, както видяхте, олимпиадата в Токио дори се отложи. Проблема е, че част от тях участват в формирането на балообразуването, формирането на оценките за кандидатстване. Затова ще предложим най-вероятно, пак казвам най-вероятно, тъй като ще го съгласуваме, да се вземат резултатите от областните кръгове при кандидатстването. Може би нещо съм пропуснал, но вие ще ми припомните с вашите въпроси. Ще ме ориентират с вашите въпроси. Благодаря. Колегите, заместник министър Михайлов, госпожа Костадинова, които също са готови да отговорят конкретно. Министър Вълчев, Нова телевизия, един въпрос уточнение от Съюза на работодателите по светите. Знаете, предложиха отпадане на национално външно оценяване 4-ти и 10-ти клас или поне намаляване на учебния материал при тези външни оценявания. Вие казахте, че тези оценки не са важни, искате да направите мониторинг, но все пак обсъдено ли е такова отпадане на това външно оценяване? Ако изпаднем в невъзможност да проведем външното оценяване, то ще отпадне. По-големия ни проблем, аз няколко пъти казах, е външното оценяване след 7-ми клас, респективно държавните зрелостни изпити, тъй като са свързани с кандидатстване. Но при тази ситуация, в момента говорим единствено сценария възстановяване на 14 май, няма
няма пречка те да ни се проведат. Аз не чух, честно да ви кажа, аргументи, освен това, че една част от материала не е взет. Ние много пъти казахме, че ще се съобразим с най-бавните училища, така да се каже. Няма да има материал, който не е включен в външното оценяване. Миналата година, след публикуването на резултатите от PISA, заявихме, че ще направим промяна в националното външно оценяване към по-голямо мерене на умения, интелигентност, мислене, а не към заучаване. Тоест ще има повече въпроси, които не са пряко свързани с учебния материал. Ние искаме децата да са четящи, можещи, дори понякога да четат безразборно, а не заучаващи, ходещи по частни уроци, наизостяващи. Тази ценност на промяна трябва да я направим. Тя минава през оценяването. И тази година ще направим първа крачка в тази посока. Това означава, че ако едно дете е чело системно, то е натрупало знания и трябва да покаже добри резултати. Ако децата се върнат на училище на 14 май, обсъждате ли вариант да учат и в събота, за да наваксат и да са по-спокойни те и родителите им? Това ще го обсъдим, пак ви казах, с професионалната общност, въпреки че не е много трудно да направим обсъждане с 60 и няколко хиляди души. Затова най-често правим обсъжданията с синдикалните партньори или пък фокус групи от учители. Може би по-добрия вариант е няколко съботи да се даде възможност за удочване. Ако ги направим учебни дни, пак подчертавам, тези съботи или няколко дни през юни месец за учениците до 6-ти клас, те няма да бъдат със задължителна програма. Тоест не означава, че всички учители ще работят, не означава, че ще има един, ще се спазва седмичното разписание, което е утвърдено в началото на учебния срок, а по-скоро ще се компенсира това, което не се е случило по време на дистанционната форма на обучение. Това, което ни се случва в момента, са най-често часове по музика, по изобразително изкуство, дейности по интереси. Те са много важни, знаете, че ние от много години финансираме дейности по интереси. Те не са подходящи в електронна среда. Много голяма част от родителите няма да имат отпуски, защото ще се изчерпали отпуските. Заради това обсъждаме да има по-дълги летни занимални. Детските градини най-вероятно ще бъдат с повече групи през лятото. Тогава ще бъде подходящо през тези дни след края на учебната година да се проведат повече дейности по интереси, повече занимални да има. Възпитателите в момента също не са ангажирани. Тези, които водят целодневната организация, не са ангажирани ефективно в електронна форма на обучение. Така че всичко това може да се случи след края на учебната година, без да сме в режим на задължителност. Министър, какво се случва, БТВ, Криси Газиева, какво се случва с учебната година в вузовете? Каква е ситуацията пък там? Висшите училища бяха подготвени за стартирането на електронно обучение. Аз понякога казвам електронно, друг път дистанционно, защото дистанционното обучение има формална... Има регламентирани текстове, какво точно е, по-точно е да говорим за обучение чрез електронна среда. Те стартираха ефективно, но и при тях, както и при професионалните гимназии, проблема е с част от практическото обучение. Примерно в професионално направление медицина, клиничната практика е това, което е най-трудно да се случи в електронна среда. И във всички случаи, вече зависимост от техните решения, решенията са техните, като работят в режим на автономия, съгласуват част от решенията с нас. Това, което виждам, че те подхождат разумно, така че от една страна да максимална част от обучението да компенсират сега в тези дни по време на карантина с електронно обучение, от друга страна пък това, което наистина не е пълноценно в електронна среда, да не се провежда и да остане в края на годината. Същото е с професионалните гимназии. Част от практическото обучение ще остане след вдигането на карантината. Казвам част, тъй като всички случаи тази година работим в режим на различни правила. Може би няма 100% да го вземат, но все пак има някакви минимални резултати, които трябва да се усвоят. В момента някои провеждат практическо обучение, примерно гимназиите по обществено хранение провеждат практики по готвене, но
Това е по-скоро изключение за практика, която може да се проведе в домашна среда. Само едно уточнение за държавните зрелостни изпити за националното външно оценяване. Казахте, ще се отложи с няколко дни, но уточнението, ще се намали ли материала на изпитите или остава същия, който е обсъждан до този момент и преди извънредното положение? Всички случаи малко ще се редуцира. Ние ще направим контролно замерване, но още е рано за това, докъде са стигнали училищата. Аз казах няколко пъти, че няма проблем да включим материала до края на първия срок, но няма да е честно към тези, които са учили. От миналата седмица всички училища стартираха с преподаването на нови знания. Някои стартираха от първия ден на дистанционното обучение, така че вероятно ще бъде включен и част от материала втория срок ще бъде включен, част няма да бъде включен. Но достатъчно рано ще дадем яснота за това. Последните теми, последните раздели могат да отпаднат от учебните програми. Господин министър. Добре. Да, извинявам се, въпрос от вестник Марица. Коя все пак е крайната дата, при която ще отпаднат изцяло матурите? Тъй като извънредното положение е до 13 май, но знаеме, пандемията не пита и нищо чудно да се стигне и до по-неприятна дата, по-неприятен вариант. И втори въпрос, ако позволите, как ще се види разликата в нивото, в подготовката на различните ученици, особено при по-малките, където, знаете, баба учи с внучи и не е ясно кой дава точно отговора на задачата, може би понякога и бабата помага с отговора. Благодаря ви. Позволете ми на този етап да не ми отговарям на първия въпрос, защото е много условен. Зависи от висшите училища, зависи от това, доколко могат се реализират резервните варианти. Външното оценяване е необходимо, защото е при еднакви условия. То дава съпоставими оценки. Ако приемаме след 7-ми клас на базата на резултатите от вътрешното оценяване, много хора ще останат с чувство за несправедливост. По същия начин, последните години, това, което мога да кажа, което чувам и като обратна връзка от висшите училища, поне по отношение на надежността на резултатите от външното оценяване, те нямат критика. Тоест, оценките дават отлика между учениците, които са подготвени, учениците, които са учили, учениците, които не са учили. Близо 3/4 от висшите училища приемат с оценки от държавните зрелостни изпити. В този смисъл те са необходими. Ако нямаме държавно зрелостни изпити, означава, че или не трябва да имаме надежни оценки, или висшите училища да организират приемни кампании. В момента някои организират, примерно, училища по изкуствата и медицинските висши училища в най-голяма степен организират такива приемни кампании. Затова при тази ситуация е още по-необходимо външното оценяване. Дори след 4-ти и след 10-ти клас, това, което вие ми зададахте като въпрос, защото то ще покаже включително и резултатите от дистанционното обучение. Министър Вълчев, 60 000 специалисти казвате, че се занимавате с обучението на учениците. Дистанционното обучение показа, че има голям дефицит на компютърни умения, включително и на интернет и компютри. От тук нататък, знам колко е сложно с възрастта на учителския състав, но от тук нататък все пак това няма ли да залегне като някакво задължително условие, за да практикуваш тази професия? Все пак децата са на светлинни години от нас в това развитие и не е зле обучаващите също да наваксват. Това е единият ми въпрос и какво ще предприемете в тая посока. Втория ми въпрос е свързан с... казахте, че изпитите ще залагат повече на мислене и анализ. Доколкото знам, един предмет има, който възпитава мислене, той се нарича математика. А другите предмети, като музика, изобразително изкуство и прочие, които създават способността да се мисли, да се възприема, да се разсъждава, те просто са пренебрегнати. Защо? Може би никой от нас не е достатъчно подготвен да работи с днешното поколение деца и ученици. Поколението Алфа, поколението Зет.
Факт е, че те учат по различен начин, факт е, че образователните системи се пренастройват. Когато говорим за това поколение, не говорим единствено и само за учени чрез информационни технологии, а учени за информационни технологии. Голяма част от тях ще работят професии, които ще изискват задълбочено взаимодействие с алгоритми, машини, базирани на изкуствен интелект. Дори най-подготвените учители не могат да ги подготвят за това. Затова стартирахме компютърно моделиране в 3-ти и 4-ти клас. То ще продължи, ще направим промяна в наредбата за учебния план да продължи и след 5-ти, 6-ти, 7-ми клас, след това да се слее с програмирането. Имаме информационни технологии, но то не е достатъчно. Що се отнася до компютърните умения на учителите, както във всички професии, както ни е общата възрастова структура, така ви споменахте възрастта, така и при учителите имаме изкривена възрастова структура. Вместо една четвърт да са до 10 години до пенсия, 38-39% са на до 10 години до пенсия. Но това е във всички професии, това не е само при учителите. Това, че системата стартира за 3 дни електронното обучение, показа, че учителите все пак са подготвени. Не можем, разбира се, пак ви казвам да говорим общо. Имахме учители, които са напълно подготвени. Аз се възхищавам на подготовката, на умението на част от учителите, с които се запознах и видях какви продукти създават. Друга част от учителите бяха частично подготвени. На тях им трябваше просто ситуация, за да преодолеят вътрешните си задръжки, страха си. Те го направиха. Трета част от учителите бяха по-малко подготвени. Там беше много важно, беше много важна помощта от колегите и от директорите. В системата това, което се случи, е една уникална, забележителна ситуация на взаимопомощ. Много колеги помогнаха на колегите си, учители, уебинари имаше, много администратори на платформи също така помогнаха. Това, което ние направихме, е да се опитаме да провокираме да създадем този механизъм за взаимопомощ чрез регионалните управления, доколкото е възможно. Създадахме национална електронна библиотека за споделяне на ресурси. Иначе и сега имаме планиран много голям обем обучение за преподаване чрез информационни технологии и обучение за преподаване в областта на дигиталната креативност по проекта Образование на утрешния ден, който беше одобрен в края на миналата година. Тези обучения трябваше да стартират буквално тези месеци, пролетните месеци. Може би малко ще бъдат отложени, но от друга страна пък няма по-добро обучение от тази ситуация, в която в момента са учителите. И аз им благодаря на всички, наистина това, което се случи е забележително. Като пак казвам, това не означава, че навсякъде всичко 100% е наред. Има необходимост, разбира се, да се подобрява. По отношение на мисленето, позволете ми да се съглася, че не само математиката формира такова. Наистина, вие сте права, че имаме нужда от хармоничния микс компетентности. Компетентности и комуникативни компетентности, които се изграждат чрез езиците, и компетентности в областта на гражданските, природните, обществените, природните науки, включително и това, което възпитаваме чрез естетическия цикъл, така наречен естетически цикъл музика и изобразително изкуство. Затова не трябва да ги забравяме тези предмети. Факт е, че в момента в тези извънредни програми, които са направили училищата за обучение на учениците, музика и изобразително изкуство остават на заден план. Точно затова е необходимо няколко дни на края на годината, които да позволим и резултатите по тези учебни програми да се усвоят, да ни бъдат ощетени тези дисциплини, но най-вече децата да ни бъдат ощетени, защото, пак казвам, мисленето не се случва само. Уменията се случват с натрупване на знания, но и с трансформирането на тези знания в умения. А това става благодарение на всички дисциплини. Министър Вълчев. Министър Вълчев, БГНС, два въпроса бързи. Вече децата, които нямаха възможност да се обучават онлайн, вече преодолян ли е този проблем? И втория въпрос, какво се случва с учителите в детските градини? Те използват своя платен отпуск или неплатен? Децата, които нямат възможност да се обучават онлайн, аз си казах по информацията, която ние събираме, са около 11%.
дори в останалите 89% не винаги има възможност за обучение в синхронна форма. Какво означава това? В семейството може да има повече деца и работещ родител, отколкото са устройствата. Може да има ограничения с бързината на връзката, да ни позволява поточно видео с необходимата скорост. Затова ние препоръчахме ефективно съчетание между синхронна и асинхронна форма, т.е. обучение в виртуални класни стаи плюс даването на задачи, като съотношението между двете се определя за всеки клас, в зависимост от техническите възможности. Не можем да купим електронни устройства на тези близо 40 000 деца, които нямат възможност. То няма и налични, ако искате, по складовете. Нямаме и дори нормативната възможност да го направим това в кратък период, а пък и би било несправедливо спрямо останалите. Много често една голяма част от тези деца са от семейства, които, както ви казах, няма необходимото отношение към образование. Там може да няма компютър и таблет, това, което получаваме като информация, но има телефон. Може да няма книга, но има телефон. При тях се препоръчахме на учителите, въпреки че това не е желателно, най-добрият вариант е чрез електронна платформа, препоръчахме на учителите да продължат да ползват социалните мрежи. Най-често ползват някоя социална мрежа за възлагане чрез родителите. Ако са по-големи ученици, може и директно на учениците за възлагането на задачи, плюс, както ви казах, носенето на материали по домовете при спазване на мерките за безопасност. Детските градини в момента са в принудителен престой. По-малък е отпуска на непедагогическия персонал и той може да се изчерпва следващите дни. Това, което ще обсъдим утре и с социалните партньори, е както здравните специалисти в детските градини в момента са ангажирани в дейности в здравеопазването, една част от работещите в детските градини, ако е необходим персонал, както в някои общини са го направили, да ги използват с тяхно съгласие. Било в системата на социалните грижи, социалното подпомагане, носене на храна по домовете, било в системата на здравеопазването. Не е подходящо провеждането на електронно обучение в ранна детска възраст. То е невъзможно, но и знаете, основният метод на педагогическо взаимодействие е играта. Няма как да имаме електронна игра, но не е подходящо най-вече заради въздействието върху развитието на децата в тази възраст. Да разбираме, че те са в платен отпуск. Да, докато имат платен отпуск в такъв. Министър Вълчев, един въпрос от наш зрител. Какво се случва с стопанските гимназии, в които има шофьорски курсове? Стопанските или транспортните, не чух? С гимназиите, в които има шофьорски курсове, какво се случва с тях? В които се провеждат такива шофьорски курсове? Заместник министър Михайлова ми подсказва също каквото и за другите гимназии ще се отложат. Тази година няма как да няма нещо отложено. И предишния път това, което казах, юни, може би и юли, голяма част от нас ще бъдем в, дори и да паднат мерките за карантината, ще бъдем в ситуация, която ще се наложи да работим повече, да отработваме. И детските градини в това число през лятото може би ще трябва да работят повече учители. Точно заради това, което ви казах, че родителите ще имат по-малко отпуски, ще имат нужда да повече родители, децата им да се организират занимания, глеждани в детските градини. Съответно пък за 5-6 годишните деца, тези, които са в задължително предучилищна възраст, включително ако трябва да се компенсира част от тази подготовка, която е за 5-6 годишните деца. Министър Сачева, каква част от бизнеса очаквате да се възползва от мярката 60/40 и какво показва моментната картина, какво предпочита бизнеса, да съкращава хора и да намалява заплати или да изчака? Трудно е да дадем прогноза за това каква част от бизнеса ще се възползва от мярката, тъй като
Мярката все още, знаете, че функционира само от 2 дни. Това, което ви казах и по време на представянето на мярката, е, че тези бизнеси, които попадат в приложението, това са търговия, транспорт, хотелиерство, ресторантьорство, артистична и творческа дейност и други, които не ги изброявам изчерпателно. Общия брой на хората, които са заети в тях, е около 300 000. Така че със сигурност, поне на първо време, това, което прогнозираме, поне тези бизнеси със сигурност да се възползват от мярката, още повече, че за част от тях, особено по отношение на туроператорска дейност и туристическа дейност, доста трудно ще бъде възстановяването, дори след края на извънредното положение. По отношение на другите сектори, тепърва предстои да видим. Следващата седмица ще ви дам по-изчерпателна информация. Виждате, че тази мярка е мярка, която се възприема и в други европейски държави. От вчера има изявление и на председателя на Европейската комисия за това, че ще бъдат давани заеми на държави, за да могат да направят именно, да използват именно тази мярка 60/40 в подкрепа на заетостта. Разбира се, ситуацията е динамична. Ние ще взимаме такива решения, които да са в унисон с реалността. Така че за момента тази мярка е спешна. Тя е за спешно подпомагане, за спешна подкрепа. Тя е за 3 месеца. Това не е универсална мярка за всички и не е единствената мярка, която ще бъде предприета. Ще търсим и други възможности. И в момента всъщност ние правим различни изчисления. Така че предстои да обявим и други мерки. Що се отнася до работодателите и до техните стратегии, разнообразни са стратегиите. Разбира се, тези, които виждат, че съответно техния бизнес няма как да бъде възстановен толкова бързо, не само в рамките на месеците след, не само в рамките на месеците на извънредното положение, но и след това, биха предпочели, разбира се, да предприемат друга тактика, да използват, например, фонда за гарантиране на вземанията, защото съответно ще предпочитат да изпаднат в несъстоятелност. Има такива, които са инвестирали прекалено много в подбор на персонал, в обучение на персонал, в изграждане на екипи. Те, разбира се, са по-предпазливи, по-консервативни, изчакват да използват различните инструменти, както този 60/40, така и други мерки, които сме дали като възможност по отношение на банките. Пак казвам, икономически мерки се мислят всеки ден и се работи по тях всеки ден. Причината да не се обявява толкова бързо е, че все пак на нас ни е необходимо време, за да можем да направим необходимите анализи и да направим така, че решенията да бъдат справедливи. Но по-скоро работодателите са към момента по-отговорни, по-консервативни. Разбира се, има такива сектори, особено в сферата на туризма. Все пак ръста на безработицата не трябва да ви плаши в такава степен, защото ние имаме преждевременно прекратен на практика зимен сезон. Така че една голяма част от хората, които в момента излизат на борсата, това са хора от сферата на хотелиерството и на ресторантьорството и хора от търговия на дребно основно. Същевременно обаче, пак ви казах, има сектори, в които в момента има нарастващо търсене на работа, особено по отношение на онлайн търговиите, на складовите площи, на това да се, на логистика, доставки, хранителен сектор и така нататък, където ще се изисква работа на смени. Министър Сачева, във връзка пак с работодателите, какво им е позволено? Принудителен цял отпуск, целият отпуск на работника или половината, тъй като по член 7, алинея 2 от Закона за мерките за извънредното положение или по член 173а, алинея 1, тъй като те се бият? На работодателите е позволено да дадат половината платен отпуск принудително, тогава когато имат спад съответно в дейността и нямат възможност да осигуряват достатъчно работа, а тогава когато вече обявят престой, т.е. решат, че продължително време няма да работи цялото предприятие, тогава имат право на по този член 173, който вие казахте. Тоест, те не се бият. Това са различни инструменти и различни възможности спрямо конкретната ситуация на конкретния работодател. Едно е да имаш намален ръст на икономическата дейност, защото нямаш възможност да работиш толкова много, и друго е, когато определиш, че прекратяваш изобщо дейността за определен период от време, без да закриваш предприятието, просто защото има период, в който няма възможност да реализираш продукцията. Така че различни са хипотезите. Може ли едно уточнение от телевизия Европа?
Ние, доста от нас, колегите, сме виждали опашките пред бюрата по труда, на които идват хора да се регистрират, но пък съответно от другата страна призовават за подаване на документите дистанционно, онлайн. Може ли да кажете, дали имате някаква статистика относно подаването на документи за регистрация в бюрата по труда онлайн? Дали хората се възползват от това нещо? Защото това струпване пред бюрата по труда явно е и проблем в извънредното положение. И ако може да кажете още веднъж вариантите за безплатен електронен подпис, кога се получава, просто да се облегчи това натоварване пред гишетата. Благодаря. Почти всички услуги, които предлага Министерство на труда и социалната политика с всички свои агенции, включително и Националния осигурителен институт, могат да бъдат подавани електронно. Не само тези в Агенцията по заетостта, но включително и в Агенцията за социално подпомагане. Пълен списък на всички услуги, които наистина са много, има на страницата на Министерство на труда и социалната политика. Специално струпванията в бюрата по труда от една страна се случват поради това, че в момента има в края на месеца има съответно освобождаване на хора. От друга страна се връщат много наши сънародници от чужбина. По данни на гранична полиция, 110 000 души са се върнали в България от началото на извънредното положение до сега. Това, разбира се, е съвкупност както от туристи, така и от хора, които са се върнали, защото съответно са предпочели да бъдат в България по време на кризата или пък защото на тях съответно са им прекратили договорите в държавите, в които са работили. Така че от една страна имаме струпване, защото имаме и обективни обстоятелства. От друга страна струпването се дължи и на факта, че все пак трябва да се работи в условия на дистанция, в условия на повишени мерки, свързани с сигурността и хигиената, което изисква по-малко хора да влизат в един момент, повече хора да бъдат отвън и така нататък. Липсата от и недостатъчната дигитална грамотност и дигитална култура, това е тема, която със сигурност ще бъде тема номер една от темите на първо място след края на извънредното положение, защото много хора, действително, независимо от това, че имат възможност да подават електронно документи, те не се възползват от тази възможност, дали защото нямат лични устройства, дали защото нямат необходимата грамотност как да направят това, или най-вече защото нямат електронен подпис, но в момента електронен подпис в рамките на този месец може да бъде издаден напълно безплатно и хората могат да направят това. Подробности могат да получат съответно на телефоните за информация и справки и в Министерството на труда и социалната политика. Още веднъж припомням, то е 0800-88-001. Над 5200 са до момента обажданията, които получаваме на този телефон. Така че съветвам повече хора да направят необходимото, да използват времето и наистина да започнат да използват повече услуги електронно. Нямам тази статистика, за която ме питате в момента. За следващия път ще се подготвя и ще ви я дам. Министър Сачева, споменахте, вчера са се регистрирали над 4477 нови лица на борсата. Това ли е най-големият пик от 13 марта до сега на ден? И може ли да направите разбивка, освен от хотелиерство и туризъм, от кои други сектори идват тези лица? Да, това е най-големия пик. 4777. Това е 4777. Числото, като 3327 от тях са казали, че са съкратени съответно по причината, свързана с извънредното положение. Да, има пълен разрез на всички сектори, но най-големите са тези хотелиерство, ресторантьорство, туризъм, сектора на търговията на дребно и някои сектори, свързани с промишлеността. И последен въпрос от мен, наистина, министър Сачева. Обмисля ли се безвъзмездна помощ на мярка, като мярка на хората, които по принуда са в неплатен отпуск, за да си гледат децата, тъй като не ходят на детска градина и училище съответно? И обмисля ли се също така да бъдат подпомогнати и хората със свободни професии?
По отношение на хората, които са в неплатен отпуск и трябва да се грижат за своите деца или за свои близки, които са в невъзможност да се обслужват сами, първо тези категории хора са защитени категории, включително и в закона за извънредното положение. Тоест, те биха могли да се възползват и да договорят със своя работодател както работа от вкъщи, така и работа в намалено работно време. Същевременно пък техният работодател би могъл да се възползва именно от мярката 60 към 40 и за тези хора, за които им даде разрешение да работят намалено работно време, може да поиска от нас 60% за възнаграждението. А от друга страна, знаете, че беше обявено и в рамките на тези 200 милиона, които ще бъдат дадени като гаранция на търговските банки, да могат да се отпускат кредити безлихвени до 1500 лева. Сума, която да се дава конкретно, не се обсъжда на този етап, тъй като все още се правят разчетите по отношение на това колко хора ще бъдат засегнати и какви ще бъдат нуждите. В момента препоръчваме да се използват всички останали други мерки, които към този момент съществуват. Що се отнася до самонаетите, работим в момента заедно с всички колеги. Изчакваме да получим информация от Националната агенция по приходите по отношение на различните доходи, които са декларирани през 2019 година, за да можем най-вероятно това, което ще направим, от една страна да отворим мярката за безлихвения заем до 1500 лева за хората, които са самонаети, от една страна, от друга страна за тези, които са под определен годишен, общ годишен доход, ще потърсим механизми за директно подпомагане. Но все още се правят конкретните изчисления. Все пак трябва да се стъпи върху обективна информация, за да може решенията, които вземем, първо да бъдат справедливи, второ да бъдат финансово обезпечени. Още веднъж обръщам внимание, че ето в такива моменти на криза е много важно да сме били честни към държавата и съответно пък да сме правили достатъчно добре сметка за това, как работим, на какво се осигуряваме, защото всъщност държавата това сме всички ние и в момента тази солидарност, на която всички разчитаме, тя почива върху това колко честни и почтени сме били досега. Господин Вълчев, последен въпрос наистина от наши читатели. Възможно ли е с оглед социалния натиск върху обикновените хора да има безплатни учебници през новата кампания? Благодаря ви. Може би става въпрос за учебници след 7-ми клас, тъй като от 1-ви до 7-ми клас учебниците се финансират от държавния бюджет. Такива ще има и едната година. Не сме обсъждали този вариант. То, разбира се, въпроси и на бюджетни възможности. Все по-голяма част от учениците се видя и сега ползват, освен на учебника, който няма как да ни се ползва, той ще остане основно средство, ползват електронни ресурси. Много издателства отвориха електронните си ресурси по време на карантината и в момента и електронни учебници, най-вече филмчета, клипчета на една част от платформите също са отворени. Това, което ние трябва да стартираме по същия този проект, който ви споменах, е по-мащабна дейност по създаването на безплатни образователни ресурси, поделени, създадени от учителите. Едно от обученията на учителите, тук във връзка и с въпроса на колежката ви, ще бъде за създаването на такива ресурси. Миналата седмица създадохме Националната електронна библиотека, която е като хранилище за споделени ресурси. Колко може би към днешна дата вече имаме 2 или 3 хиляди ресурса, които са споделени вътре в Националната електронна библиотека. Имаме дисциплини основно в професионалното образование, които нямаме и разработени учебници. Първо, защото на издателството не им излиза сметката за малък брой ученици да пишат учебници. Второ, защото изискват много по-специализирани екипи. Много по-голяма степен там се работи с допълнителни материали, в това число с електронни ресурси. Това, което ние сме стартирали или сме предложили, е модул в Национална програма за развитие на образованието за разработването на такива ресурси за гимназиален етап. Гимназиален етап, многообразието на дисциплини е много по-голямо, което прави съответно
изготвянето на учебници по-трудно. Също е по езиците, които не са най-масови, дори и по дисциплини от профилираната подготовка. Приятен ден. Благодаря.